16:32. Минути след като Коцето спечели златен медал в актива на куците коне, той ще потърси сметка за нечестната игра от страна на Динко. До сега певецът приемаше бизнесмена за свой приятел, но опита за саботаж стана поредното доказателство, че Ямболията е не само в противниковия отбор, но и в вражеския лагер. Абе, Динко, вате, не ми е значение дали съм пръв или последен. Свърши ли се, да? Не, ти си рама, тъпова. Глупостта. Е, глупостта, ако направим си. На мой етап си му го направили. Един път. Аз един път там. Просто се потвърдиха моите думи вчера и днес. Е, няма си мен. Ми висай, ти ще бъде здрава да си, аз това съм аз. Ми не дей така, бе, човек, защо го прави това? Колко съм запазил равновесие. Има етап, има етап, те се старат, те се спотиха и двама. Това е една игра, нали така каза? Да, те се измориха, старат. Това е една игра. И ти ги и ти ме наричаш, че съм прост. Тук отбора няма значение, има значение човещината, колегиалност. Това е насмях, всичко го правим, ме. Въпросът е, че така се с енергията, която влага в хората. Ти гледай да се умна там, уважай с твоите неща, живей си измисления живот, бъди точна към мене, не дей да ме обиждаш, защото аз съм прост. Просто подхождаш не добре, не културно. Също мога да се отворя остата, кажа много други неща. Искам да чуя всички неща, които ще кажеш. Аз може да не те номинам. И ще си понесеш съответно отговорността за това, което ще кажеш. Защото ти с мен няма да се мериш. Ти коя беше, че не мога да се сетя, бе? Че ми казаш, аз кога правя? И тогава вчера, що ми правиш забележка, че ме обиждаш? Изразявам становище. Не дей да се изразявам становище, защото аз мога да си отворя остата и да говоря, Отвори си я. Теле, се отворя още малко са трябва. Виж, ти ме обиди, аз ти казах, добре, бъди жива и здрава. Това, че си прост. Това не е обида. Бе, тя е майките те, викаш, ама. И да не съм те чула да коментираш и да споменаваш мои роднини, майка, баща и така нататък. Всички имаме роднини, всеки някой го гледа. Не, именно моята майка, вижда, че има някакви норми, граници на поведение. Само ще кажа две приказки. Ще се държи си живей си твой живот измисления и мен не ме занимай. Разбрали? Няма да занимаваш. Неща да ме занимаваш. Научи се да си изразяваш правилно. Ефтините буклуци ги кара всеки. Скъпите неща са в малко и по-ков. Така е, така е. Да. Не съм таки фора за мамо, сто са тебе. За мен е загуби мъжко достоинство и всичко. Не, ако за мъжко, ти му обиждаш, аз да стоя да гледам. Аз сте културно. Аз съм жена, да. Ще ми покажеш. Ма чай са от жена, тежка от жена. Ми дил, има много голяма разлика. Да, добре, ето ти второ, трето попадение. Аз ти ги броя. Що се обиждаш на Миндил, значи си така. Но брат, ако си запознат, ти въобще не ме да играеш този матч тук с мен. Абе, ако запава, не желая да запознам с такива измислени герои, като ти. Искате ли, моля ви, само заради мен да спрете малко, защото трепера. Нека ми не ми се чувствам добре. Малко да отворя. Грешка за израза към жените. Как се отнасят към чакай, жените? Чакай, госпожо, стига се пред мен. Ние играем раш, вика потапак. Стига, беше, един кога не бата от... Да, който е дали 3 дека... Аз отвори, да свежда малко въздух. Как ти е, ти е, сега чуете? Тебе как те зери уми път попръсал вън? Цяла България гледа как той псува жените, какво говори. Гъдняк, мръсна. Нищо ще му върне, спокойно. Тук Коцето е голям пич и казар. И аз се кефа, че сега ще може да го притени. Да. Затова това беше в наша полза. Да. Моята книга, която чета сестрички, навсякъде пише всичко, което се случва за ваша полза. Стига да се умеете да го използвате. Да, правим.